себе си. Изградиш и себе си, някой се получи от тебе. И ти се чувстваш ценен, че си бил земен. Watch by the fire and remember my days, and it may be the trick of the firelight, but the flickering page is the trouble my sight. There's a book I'm afraid to write. Да вярваш, това значи да носиш огъня в себе си. Като подадеш ръка и се докоснеш, разбираш. Като погледнеш в очите, разбираш. Като те няма тук, а си някъде много далеч. И погледнеш мислите си и го намираш.
Пътувайки с краката, телом и духом, срещам много приятели. Става едно напасване на някакъв пъзел, ставам цялостен. И това пътя го прави. И всяка крачка е важна, и всяко изкачване, и всяко спускане, и всяка капка пот си струва. И понякога такъв път осмисля целият ти живот. Здрасти. Намерихте. Ей! Ела тука, бе, кафе. Мурджо. Але... Ето това. Шифани работа. Има хора, дето ти всъщност малко си ги вижда, ама като ги видиш, знаеш, че това са твои хора. Може би си се виждал много пъти в представите си, в мислите си, в животите си назад. Нямам пред така. А можеш ли да го намериш? Това е втората дупка. И само навътре. За каквото и да свириш, като се държи верен ритъм, всичко става, разбираш? Отговаряй ми, говори ми нещо с това, разбираш? Окей. Монголия като стане чая, като кипне и прави така. Загребате едно с лъжицата. Ага. И във всяка посока. Така. Така е традицията. Що? Четирите посоки на света. Уважават всяка посока. Ага. Знаеш ли за прабългарите колко са посоките на света? Колко са? 6. Изток, запад, север, юг, горе и долу. Всяко дете, като се роди, нали, в него е твореца. И всичките тия букет от качества, те са в тебе, в твоя ген. Най-енциклопедичната личност в историята на човека, поне аз доколкото се сещам, това е Леонардо. Завели се го при майстор Верокио да рисува, без да ходи по никакви училища, университети и прочие. Това възпитаването е дресиране повече. И хората повече дресират родителите, децата си. Не защото са лоши хора, а просто така са научени. Така ги е научила системата, обществото, порядъка. Точно това обезличава всички нас и ни прави абсолютно нещастни. Yala bulgena yosana sanay Kiregen ovaga solaya Kiregen ovaga solo chige
Аз съм Филип. Станчо. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Всеки малък мъж мечтае миг поне да е силен и сам, а моретата не са доvoлене, дори на голям. Растем и пак ще растем, но заедно с теб, приятел, с теб съм днес и утре и до край. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй, всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Животът може да бъде относителна потеря, относително съставен, относително оживян. На колко години разбираш това? На какво разстояние? От себе си или от мен? Ако мен ме няма на този свят и теб няма да те има. Ако аз не съм способен да те обичам, на какво добро съм способен за теб? Може ли да покълне вярата, ако не е отредена? Погледни живота. Първо в себе си. Живота съществува навсякъде. Вгледай се тихо. И напълно в това. Потопи се. Ти си мислите, движенията, глътките. Живота е в незабележимите примигвания. А тайната е нещо, което е навсякъде. Ние си мислим и подминаваме хората, които са добри, моментите, които са добри, жестовете, които са добри. Ние подминаваме слепешката като факт, самата добра воля. Чедо, ако ти все още не си се родил за другите, то знай, че си се родил за света. Ти си се родил за самия себе си. Но това е същото. Това е просто една от другите имена на света. И ето, че днес зная, че от мига, в който се родиш за хората, няма да можеш да знаеш това, което е важно, но запомни, твоето спасение не остава в утробата. То е прислонено в обновения теб. Ти няма да знаеш как да постъпиш с първите си врагове. Твоята баба ми казваше, ако затвориш всяка врата за злото, откъде ще влезне доброто? Обгръщам те съзнание за света, но ако ти усетиш повече болка от това, значи си повече човек. Бичамък, харте, аз те обичам. Преди да си взел решение, преди да си се родил в миналия ми свят и преди да си дошъл в моя, двамата с теб трябва да виждаме това, което не е тук.